Главният Държавен Здравен инспектор, доцент доктор Ангел Кунчев, посети Централния кооперативен пазар в Стара Загора, за да провери до каква степен издадената заповед на Министра на здравеопазването, насочена към кооперативните пазари и търговците, удовлетворява хората. Да не създава пречки и за производителите на расат в момента, но не само на расат, на зеленчуци, на плодове, на цветя да продължават бизнеса си, а и на хората, които желаят да купуват, да имат възможност този раса да го ползват, да могат да го съседят в дворовите си. Това по никакъв начин не пречи на изолацията. Доцент Кунчев съобщи още, че се очакват доставки на нови препарати за лечение на коронавирус. Увеличава се и броят на лабораториите за изследване на заболяването. Затова минахме днес и през работеща Стара Загора. Слава Богу, тя е един от добрите примери как при много бърза организация можем да пуснем една високотехнологична лаборатория и тя да работи много добре. Въведените в България мерки срещу разпространението на коронавирус са ефективни и работещи. И в тази връзка доцент Кунчев коментира позицията на доцент Мангаров за тяхното облегчаване. Ако на него ме е все едно и каже дайте да жертваме 2-3-5 хиляди възрастни хора и ще приключим с проблема, да стои за това и да го защитава. Според доцент Кунчев е логично да се очаква част от мерките да отпаднат след Великден, ако нямаме повишаване на случаите на заразени, но това зависи от ситуацията.